Питали ли са те защо да бъде технически камък, а не естествен камък, Алекс? Да, питали са ме. Сега при предимството на техническия камък, първо не попива така, както един естествен камък попива. Да. Отново поддръжката. Техническия камък при атмосферни условия също, да, имаме движение на самия материал, но не е в обема, в който е при един естествен камък, например. Свиване, разпъване, съответно топло и студено. И това нещо така натежава към винаги. Техническия камък. Да. А това, че са много шарени, а пък все пак техническия камък предлага, знам, че много изискани проекти правиш и много красиви, и можеш понякога търсиш и такива изчистени цветове. Така е. Тук наскоро сега един бял камък беше, така че си мисля, че така при белите има голяма възможност за техническия камък. Да, при белите има голяма възможност. Имаме абсолютно чисто бяло, имаме бяло с много минимална шарка, имаме бели, които почти не им личи шарката, но има нещо, според зависи от светлината, на която го гледаш. Да. И това нещо позволява доста креативност, честно казано. И много ти така успяваш всякаква гама да предложиш на клиента, което е много хубаво. Да. И доволни остават клиентите. Всички остават изключително доволни. Аз като професионалист съм безумно доволна. Да, това е важно. Все пак и ти да си доволна от проекта, който е от проекта, от цялостната визия, от всичко. Да, много но най-важното е, че клиентът остава много доволен. Да, нали всички работиме, за да е доволен клиента, така че